Здравейте, приятели! Днес ще играем Clash Royale. Няма много да говорим. Та-да-дум! Ще събирам. Да започвам. Не е проблем. О! О, видно. О, не, зрители. Този е добър, но да видим колко. Майко, час му на 8 лева. Майко, хопа. О, фигачи. Добре, да се приготвим, ако има конник или нещо силно. Не. Колко лидер. Не. Ще му пусна моята хитра атака. Пускам това и после това. Fireball, не. Милиарди хлебчета. Милиарди хлебчета. Милиарди. Бачнок, тенок. Magic Fire. Magic Fire. Magic Fire. Magic Fire. О, не, приятели, дами и зрители, с този май ще завършим разлик, като го гледам. Доста се слънчак. Нека да завършим на равен брод. О, не. Да. Добре, да ето. Не. Не този път. Fireball. Не този път. Не. Той ме би. Добре, този беше силничен. И така. И чакай нещо. Някакви битки нови съставили. Христо, защо да не идвам това? Трябва да ти да не идвам и скажеш защо? Тъпта ми врата. Ти край. Да направим така. Ако пътне скелетна армия, пък е мага. Даже и още се. Ама той ме чакаш. Какво? Не си много към мен.
Довиждане, приятели. Добре. Време е за лавака. Пишете ми в коментарите, все пак, който иска. Ако имате въпроси, коментарът е вашата клавиатура. Така. Вижте. Той май се предаде и ето да ми познатка малко скелет. Да, предаде се. Добре за този. Добре, към канапи. Ако имате въпроси към мен за комбинации, ще ви кажа една от тях. Един конник отдолу, или как му казват на английски прайс, а отгоре един бейби драгън. Ето е моят хубав дек. Това са оферти, приятели. Добре. Ще играя само за да... Ако сега победя 2 игри, отивам на 6 арена, приятели. Омага, се казва това. Добре. Да видим колко сме могъщи. Пускаме не отзад един конник. Не се притеснявайте, ако ви пуснат такава атака. Пускате многото скелети и той великанът му е край. О, не, и той ми спря атаката леко. Или не. И дами зрители, видяхте каква добра атака ви показах току-що. И така. Продължаваме. Срещу този... Бейби Драгън, моля те, спаси ме. Както виждате, Бейби Драгън е много могъщо оръжие. Използва се за защита и атака. Виждате това, значи ще атакувате така. Като започнах по Бейби Драгъна... те започват по Бейби Драгъна. Конника продължава напред. Той не се предава пред нищо. Чакайте, пускате Уизър пред такива малки сини драгънчи. Fireball. И добре. Малко се изменихме, приятели. Но продължаваме напред. Тарка, искате срещу такива... О, не. Защо е така жесток? Ще ми унищожат колата, за съжаление. Приятели, унищожиха тази кола, но какво да се прави? Трябваше да се защитя с нещо. Украйдър се. Не се приложете за великана. Пускам един магистричен край. Това път всички я пускам мага. Притеснявайте, ако ви пуснат скелета срещу маг. Той ще ги унищожи на парчета. Добре. И май пуснат твърде на високо. О, не. Magic Chest. Приятели, продължаваме изподеляте ми. Добре, както виждате, вече имаме 2 мага напред. Да. Не знаю. И ето. Моята върховна победа. Това беше краят. Добре, приятели. В следващия епизод сигурно ще слушаме. Довиждане.